изкуството отсъствие на зрително възприятие. Трудът е защитен в катедра психология на изкуството, художествено образование и общообразователни дисциплини към Национална художествена академия. Научен ръководител на изследването е професор доктор на изкуствознанието Петър Царев. Трудът е с обем 202 страници, в които се включва титлова страница, съдържание, облак, изложение, заключение и библиография. Поводната част на дисертацията са заявени основни проблем, обект, целени задачи на изследването. Отбелязани са използваните методи и ключовите литературни източници, поднесени от резюме на съдържанието на трите глави. Изложението на дисертационния труд е структурирано в следните три глави. Първа глава – роля на отделните сетива при възприемане на пластичните изкуства. Втора глава – пластичните изкуства и хората с нарушено зрение. Трета глава – тактилното изкуство, поява и развитие. Заключението на дисертацията предоставя кратко обобщение на постигнатите резултати, изброени са изводите, до които е достигнато в хода на изследването, отправени са някои препоръки към собствения труд и са набелязани възможните посоки на доразвиване на проблема. Библиографията е съставена от общо 141 източника, от които 51 издания са на български език, по едно на руски, италиански и немски език, 24 на английски език и 63 интернет ресурси. Към дисертацията е приложен албум с 242 илюстрации под препречни изследвания. По своя характер дисертационният труд заема значимата позиция на изследване, разглеждащо пластични и творчески проблеми от една страна и на информативен материал със социален характер от друга. Причината е, че получването е организирано около един специфичен и рядко дискутиран въпрос – мястото и ролята на пластичните изкуства в живота на незрящите и зрително затруднени хора. Основната цел на труда е да докаже, че пластичните изкуства са следствие от логическите и интелектуалните достижения, въображението и познанията на личността, а не единствено резултат от функцията на зрителното възприятие. Това е причината формата на пластично изкуство да бъде достъпна за хората с нарушено зрение, и то не само в позицията им на възприематели, но и като автори. За да постигне своята цел, изследването си поставя следните задачи. Да охарактеризира осезанието като възприятие, позволяващо контакт с изкуството, да бъде събрана информация за опита, постигнат от отделни изследователи по света, да бъде получено състоянието на проблема в България, както и в страните с традиции в интеграцията и обучението на хората с нарушено зрение. Да бъде издирана информация за най-ранните документирани случаи на незрящи художници, да бъдат дадени примери за форми на пластични изкуства, достъпни за зрително затруднените. Да бъде проследено развитието на проблема за тактилно изкуство в неговата естетическа и социална роля. Както беше споменато, при разработката на дисертацията са разгледани както възприемането на художествени произведения от страна на зрително затруднените, така и създаването на произведения на пластичните изкуства в условията на нарушено зрение и слепота. Въпреки че тези два феномена засягат едновременно няколко професионални сфери, до момента в България въпросът не е теоретизиран подробно. Проблемът остава в страни както от редовната дейност на специалната педагогика, така и от интересите на большинството изкуствоведи и художници. У нас все още не се насърчава творческа реализация в областта на пластичните изкуства за зрително затруднените хора. Липсват адаптирани от музейни сбирки, рядко се позволява на незрящите да докосват произведения на изкуството. Липсва селекция на тясно профилирана литература, както и пряк достъп до съществуващи източници на чужд език. На фона на тази ситуация изследването се изправя пред широк спектър от неразрешени аспекти на основния проблем, като само няколко от тях могат да бъдат разгледани в дисертацията. Първа глава – ролята на отделните изкуства при възприемане на пластичните изкуства са представени как сетивни системи от гледна точка на ролята им в творческия процес. Изтъкват взаимовръзката между сетивата, която се осъществява в процеса на създаване и възприемане на пластичните изкуства. Разгледани са някои специфични физически и психични състояния, при които осъзнанието се явява като специфична или особено значима когнитивна функция. Също така са посочени и са изяснени някои от съществените понятия, с които борави изследването, и са набелязани проблеми, които ще бъдат детайлно разгледани в следващите две глави. Във втора глава на труда, заглавена пластичните изкуства и хората с нарушено зрение, се разглеждат някои аспекти на пластичните изкуства, проявяващи се в условията на трайно увредено зрително възприятие и слепота. Получени са следните въпроси.
Научната дейност на автори постигнали значими резултати в изследването на творческите способности на хората с нарушено зрение, необходимостта на зрително затруднените от общуване с произведения и как изкуството се отразява върху цялостното развитие на личността. Начините за адаптиране на музейната дейност към нуждите на зрително затруднените. Представено е творчеството на незрящи художници от епохата на Ренесанса до наши дни. Преотгледани са формите за обучение на зрително затруднени хора, както и мястото на пластичните изкуства в програмата на специализираните училища за деца с нарушено зрение в България. Представени са личните наблюдения и резултатите от работата на незрящ доброволец върху специално поставени пластични задачи. Разгледани са начините за насърчаване на творческите изяви на хората с нарушено зрение в България. В процеса на изготвяне на дисертацията наяве излизат редица проблеми от социално и комуникативно естество, които в значителна степен възпрепятстват набавянето на изчерпателна информация по темата. Както повечето хора с увреждания, много зрително затруднените членуват или са под опеката на определени организации и институции, които рядко оказват съдействие на външни лица, търсещи информация или участници в своите проекти. По тази причина дисертацията не е подкрепена от статистики и експерименти, провеждани с големи групи, а е описан само един случай на провеждане на лични наблюдения върху творческите способности на зрително затруднен човек. Участникът е доброволец, оказващ пълно съдействие и проявяващ необходимото отговорно отношение към работния процес. Осъществените от него пластични задачи са описани в седма подглава, озаглавена Денис Попов. В периода на изготвяне на дисертационния труд е документирана творческата му работа над пет пластични задачи, които включват моделиране на анатомичен модел на човешко тяло, копия на глава по гипсов модел, фантастично същество, портрет по въображение и портрет при тактилно сравнение с модела. След приключване на всички задачи е направено следното обобщение. Лице в юношеска възраст, с вродена липса на зрително възприятие и без дългосрочно професионално обучение в сферата на пластичните изкуства, постига напълно задоволителни резултати при възпроизвеждането на човешко тяло. Наблюдава се стремеж към спазване на анатомичните дадености и пропорциите, адаптиране към професионалния език за по-пълноценна комуникация с преподавателя и поддържане на двустранен диалог, поява на авторско въображение и не на последно място естетическа стойност на скулптурното произведение. Трета глава от дисертацията «Тактилно изкуство, поява и развитие» е проследено развитието на тактилното изкуство в исторически план. Разгледано е творчеството на художници, които създават произведения, предназначени за докосване. Представени са български автори, чието творчество е базирано на тактилността. Разгледани са и някои специфични форми на изкуство, които са подчинени на осезанието, като фотография от хора с нарушено зрение, брайлово изкуство, тактилен комикс за незрящи, театър на сенките с незрящи актьори. Проблемът за контакта с пластичните изкуства в условията на отсъстващо зрително възприятие може да бъде разгледан в различни аспекти, в зависимост от интересите и целите на изследователя. Изложената в случая постановка на темата засяга основно пластичните характеристики на творчеството на незрящите, както и ситивните предпоставки за осъществяване на творческия процес. Разглеждането на тези две явления цели да докаже, че изкуството е достъпно и може да бъде естествена част от живота на хората с нарушено зрение. Дисертационният труд има следните приноси към състоянието на проблема. Изтирена е и е селектирана наличната в България литература, засягаща проблема за възприемането на пластични изкуства от хора с нарушено зрение. Изтирани и анализирани са непреведени изследвания на чужди автори, разглеждащи творческите способности на незрящите и зрително затруднени хора. Направена е оценка за ролята на осезанието в творческия процес, както и за възприемането на произведения на изкуство. За първ път на български език е поднесена подробна информация за незрящи хора, намерили професионална реализация като художници не само в съвремието, но е направен и опит за преглед в исторически план. За първ път е интерпретирана взаимовръзката между тембъра на гласа и френологичните характеристики като метод, който успешно може да бъде използван от незрящите хора.